Здравейте! Навлизаме все по-уверенно в сезона на фестивалите. Доказват го поканите, които получихме тази седмица. Разбира се, има и други привлекателни събития, които намериха място в предаването. Вижте сега кои са те, вижте и подредбата им в днешната рецепта за култура. Зелената архитектура като надежда за бъдеще. Разговор с професор Бойко Кадин. Изложба на Петър Дочев в галерия Райко Алексиев. Програмата на фестивала Антистатик. 15-то издание на анимационния фестивал Златен кукер. Картини на рисуващи артисти в галерия Финес. Спомен за Николай Нинов. Българската академия на науките отваря врати за една интересна лекция. Нейн автор е моят гост Бойко Кадинов. Добре дошли и радвам се да ви посрещна. Самото пространство е престижно, а темата изключително интересна. Зелената архитектура. Разбира се, не можем да възсъздадем и да очертаем тази, пак казвам, безспорно любопитна лекция и много интересна тема, но все пак нека да се опитаме концентрирано да я анонсираме. Много е важно, мисля, че и философски, и стратегически това, че Българска академия на науките отваря врати не просто към архитектурата, а към един изключително актуален сюжет, какъвто е. И това е темата на лекцията – зелената архитектура и опазване на културното наследство на България. Някак си привидно те изглеждат отдалечени, особено в днешни времена, когато повече говорим за температурни аномалии, за дъждове, ветрове и суша, особено на континента Зелена Европа, когато повече говорим за зелени сделки, вече натрапващото се понятие, вероятно стигнало в своята степен на клише, като sustainable, т.е. устойчивост, която е разбирана много често като производство на нов тип енергии, когато още не сме успяли да се разделим с предишните. Така е, тази безразборна употреба на зеленото малко започва да додява. И всъщност смисъл и на тази лекция да отворим врати към тази изключително съвременна проблематика. Още повече, че бих казал един от моите любими философи, съвремени Люк Фери, заедно с обявяването несъстояло се на краят на историята, или както казва се Жан-Франсуа Лиотар, край на големите идеологеми, всъщност се появи една нова изключително важна тема и това е темата за това, което завещаваме на нашите деца и на човечеството след нас. И това сякаш се превръща в една особено интегрална цел и ми се струва, че всъщност през идеята за зеленото, през съхраняването на тази малка зелена планета минават изключително много цели и е важно те не да бъдат подредени в раздела на устойчиво политиканство или да се превърнат в фотошоп, с който рисуваме зелени картинки, съдим квази дървета по покривите и когато отидеш на съответната улица, не разпознаваш нищо друго, освен бетон и асфалт. Къде да търсим у нас в ежедневието си, в българското си ежедневие, проявленията на зелената архитектура, нейното присъствие? Аз мисля, че традиционно трябва първо да обърнем с едно огледало на обратно виждане. Преди години бяха казали, че и космическата совалка има огледало за обратно виждане. Дори когато пътуваш много надалеч, трябва да можеш да се оглеждаш в това, което ти принадлежи. И ако се върнем не толкова назад във времето, можем да видим тази традиционна българска архитектура, която е оплетена в пейзажа, в която дърветата просто се срастват с къщите, дори преминават във вторите етажи. И българина живее сред естествени материали. Дърво, вар, онзи прочут чердак, който хваща светлината сутрин рано и тя не изчезва чак до Икиндия. Макар, че той е достатъчно беден, за да не може да си купи стъкло, толкова скъпо от Венецианската република, което днес се превръща в зимни градини. И всичко това е добре кодирано. Дори отношението към
пейзажа, тези къщи, които влизат в марияжа на всичко това, ми се струва, че не трябва толкова бързо да забравяме онова, което ни принадлежи. В този смисъл, привидната изостаналост на България, която много често е декларирана. Гледаме всякакви статистически рубрики, в които най-накрая опашкара в Европа е България, ми се струва, че тези статистики пренебрегват няколко важни неща. И част от тях е зелената природа, която ние не успяхме до край да разрешим в квазиурбанизма, която все още София остава изумително зелена, макар че вече не остана квартална градинка, в която да не се появяват бетоновозите и нощен бетон помпите да леят поредните нови панелни кутии. И ми се струва, че в този порядък преосмисленето на всичко това все повече състоятелни хора ще търсят да живеят на светли, зелени места, в които качеството на живота е високо. Това е модела, който аз твърдя от години и всъщност в лекцията ще защитим, както Луи Пастьор, преди да направи съответната инжекция от пеницилина, се е имунизирал самият той. Искаме да илюстрираме всичко това с творчеството, което създаваме тук, което всъщност показва подобен тип възможности и пренася да една конкретика, смисли и заедно с това послание в бъдещето. Вие сте свързан с един интересен проект. Какви са зелените отражения върху него? Първо да кажем, разбира се, няколко думи за проекта. Те са няколко проекта, които ще присъстват, без да така да влизаме в многообразието. Част от това е спечели много доверие в Бургас вече зелен плувен комплекс, който е една зала 1200 седящи места, в което стоманобетона е сведен до онзи минимум. Дори бих казал нещо, което приятно ни изненада при откриването, тъй като става дума за един олимпийски размер и басейн от неръждаема стомана. И представителя на тази световна кантора казва: професоре, вашата творба е по-хубава от тази на Норман Фостър. Викам, ти току-що получи своите 5 милиона евро и може би заради това си готов да раздаваш индулгенции. Той казва: не, има нещо изключително важно. Тук влиза естествена светлина. Хората не са затворени в консерва копърка, а вие сте разбрали, че тези много хора, които идват да се участват с плуващите в басейна, имат нужда да не скъсват с природата. Тоест, това са също примери. Подобен тип действия и проекта, който предстои да започне реализация, една спортна зала за баскетбол за деца, в които тревата, която окусяваме в терена, влиза в прозорците на сградата. Вместо да слагаме штори, слънцезащитни устройства и други, можеш да пипнеш парче от тази естествена зеленина. Зелено да е и пред погледа ни, и в главата. Да, и в този смисъл зеленото не е само някакъв тип, както се казва, трамваен билет, който си купуваме. Трябва да променим философията ни и тя е в това, че можем да изграждаме и управляваме тази среда. Обърнете модела. Вместо да претъпваме този град и сутрин, когато погледнем през прозорците или сме в таксито или в автобуса, да гадаем кога в това от море, от ламарина ще стигнем до еди къде си, обръщайки транспорт, здравеопазване, образование, култура, т.е. влизайки на зелено, мисля, че бихме могли да направим едно по-светло бъдеще. Вие идвате от разговор, от среща с студентите си. Чувствителни ли са те към тази тема? Мисля, че нарастващо да. Самопоставянето ни в национален мащаб като бърнаут, като аутсайдери, които няма да произвеждат световност, мисля, че е невалидна. Разбира се, Южен ЮНЕСКО беше казал, че колкото талантливи студенти влизат в едно образование, толкова и излизат. Тоест, нашия принос като професори във всичко това може би е много малък. Но аз съм казал винаги, че за разлика от един лекар, при който отиваш да те излекува, работата ни като преподаватели е да ги разболеем от архитектура. Ако успеем да направим това, значи сме успяли. В този смисъл има онзи важен световен диалог и
тази нова генерация е любопитна, иска да го открие, има чувствителността, не просто с това да боядисва с зелени така четчици своите фасади, а да се опита и да заживее по съвременен начин. Следващият ми въпрос не е далеч от признанието за известни угризения. Това, което казвате, безспорно е изключително важно. Но ето дори в едно предаване, което винаги съм се опитвал по някакъв начин да бъде отворено, да бъде чувствително към важните теми, архитектурата и специално зелената архитектура до сега не е намирала място. Има ли чуваемост, има ли чувствителност обществото ни към тази тема? Може би това е смисъла и на тази лекция и тук ползвам случая да поканя вашите зрители. Тя ще се състои на 16 май, който е предстоящ четвъртък. 17 часа след обяд в голямата зала на Българска академия на науките на жълтите павета на площад Народно събрание. Вратите са отворени и тук в този смисъл ми се струва, че трябва да сменяме и мащаба и своята активност. Тя се отнася както през познавателната страна, когато илюстрираме тези свои философски проектни архитектурни мисли, чрез напълно конкретни сюжети, минаващи през архитектурната скулптура, минаваща през проектите не само у нас, но и в чужбина и завършващи с предложения, които надявам се да могат да се случат в едно обозримо бъдеще. Но всичко това засяга необходимостта, ако искаме да бъдем сериозни, каквито са архитектите в техните заявки, да почнем да променяме законодателството. Онова законодателство, което дава аргумент тогава, когато решите да изграждате нещо в Австрия, в Италия, в Норвегия, ако вие инвестирате и изграждате всичко това с дървени конструкции, с рециклируеми материали, т.е. това е опазване на културното наследство, на инвестиции в бъдещето, вашата сметка е minus 20, т.е. минус 20, минус 30, при спадане от данъци, всичко това, защото вие произвеждате бъдеще. Стоманобетона е под земята. Тоест, никой не праща хора да живеят в Майкъл Фарадеевите кутийки за десетилетия напред. Опазването на културното наследство не е просто като ходене на заболекар да ти направят имплант, коронка или нещо друго, за да си красив, а е част от опазване на пейзажа, на средата и ми се струва, че в това отношение възможностите са на дневен ред. Това трябва да бъде променено. Тази година се навършват 90 години от рождението на художника Петър Дочев. Повод – Съюзът на българските художници да организира голяма изложба с негови творби. Тя е в галерия Райко Алексиев. Пластическите открития на Петър Дочев винаги са били едни от най-големите предизвикателства в съвременната българска живопис, пише изкуствоведът Димитър Аврамов. Неговите черни, идеално лъстати графитни композиции, плод на дългогодишни експерименти, са решително преодоляване на традиционната живопис и дръзко нахлуване в трансценденталните сфери на абстрактното. Петър Дочев е роден в село Лесидрен, Ловешка област. През 1956 завършва художествена гимназия в София, специализира при художника Иван Христов. В периода 57-59 учи в художествената академия в София, специалност живопис, при професорите Илия Петров и Ненко Балкански. До края на живота си живее и работи в родното си село Лесидрен. Ново издание на фестивала Антистатик, щях да кажа, верен на клишето, да разтворим завесата, макар че това няма да е подходящо, защото има ли завеса в спектаклите на Антистатик? Май няма. Май е отворена завесата, да. И аз така мисля. Но пък понякога се затваря нарочно. Значи има все пак завеса. Има.
богата, интересна програма, в която ще ни помоля да бъдете наши гидове. Веднага започвам с международната програма на фестивала, която тази година се състои от 6 представления. Те са от Германия, Румъния, Сърбия и една българо-румънска копродукция. Много интересни хореографии, които част от тях вече познаваме като участници в Антистатик, така че ги поканихме отново. Освен международната програма, на която може би бихме имали време да се върнем по-късно, поставям акцент на четвъртата българска танцова платформа, която тази година се случва. Подбрали сме 13 представления. Това е най-новото на българската изпълнителска сцена. Много сме горди, много сме щастливи, че... Самият брой е радващ, нали така? Да, става все по-радостен, да. И все повече стават тези представления. Ще им стане трудно на фестивал, ще трябва от 3 дни на българска платформа да направят 5. Ами нещо, това е хубаво затруднение. Да, точно така. 13 представления, които ще гледаме в 4 дни, т.е. един български танцов маратон ни предстои в Антистатик. И освен тях, разбира се, трябва да споменем и образователния елемент, който от самото създаване на Антистатик винаги е като една мечта, съкровено желание на екипа ни да събираме и да помагаме за обмена на знания, на техники, на практики между български артисти и чуждестранни гости, но също така и да подпомагаме образователния елемент в сферата на танца. Тази година сме подбрали 3 лекции, поканили сме 3 изключителни лектора. За нас е удоволствие да се видим да чуем лекциите на Боян Манчев, Маргарита Доровска и Ангелина Георгиева. И също така очакваме едно работно ателие, което е малко по-профилирано към по-напреднали артисти в сферата на танца, но също е част от образователната платформа на фестивала. Така че, ако мога да обобщя тези няколко дни, които... Те са много наситени, да, от това, което казахте, дори без заглавия. Да, без заглавия. Конструкцията на Антистатик изглежда по този начин. И изглежда внушителна. Но и купона е добър. Разбира се. Винаги е празник. Наистина много млади хора. И не само. От различни поколения се събират, защото е много сериозна платформа. Тази приятна закана... Много хубаво, че имаме такъв фестивал. Разбира се. Тази приятна закана, която отправихте преди малко, че фестивалът ще трябва да увеличи дните си заради все повечето български представления, наистина е радваща. Спомням си, че преди години, като че ли, разговаряйки за танцовия театър, ставаше дума, че той трудно сякаш си намира сцените в София, че е по-скоро в едни... Нещата прогресират, да. Да. Но не само от танцовия театър. Нека то е една нека форма. Да поговорим въобще танц. За тези добри той нови неща. Той е повече от един танц. Тоест, танца се развива ужасно с огромни темпове. Даже понякога хореографите не можем да насмогнем на теми, идеи. Много бързо, вече не е времето на някакви тенденции или техники. Много нови имена се появяват и могат да изчезнат бързо. Някои са по-устойчиви. Това е по-някакъв начин естествено. Да, но аз съм щастлива наистина, че има достойни колеги, на които с удоволствие отивам да гледам и българска продукция. Нека да кажем нещо повече за тази продукция, наистина. Да, това са премиерите на Есмералда и Раймонда, например. Да, започнем нескромно с Есмералда и Раймонда. Тя спечели и награда ИКАР, и награда на публиката. Това е дует с Теодора Попова. Марион Дърлова има нова премиера. Точно така, с Марион Дърлова закриваме българската танцова платформа. Можем да гледаме нейния Код Червено, което е най-новата й продукция. Вили Прагер и основателите Ива Свещарова също имат нова премиера, която е... Те по принцип новите премиери винаги са през декември. Това е сърцето на сезона. Да, пък... накрая винаги по Коледа трябва да, така, не знам защо се организира, но това също може би ще бъде поуправено малко, да няма такива кратки срокове, които понякога ни изнерват, но и ни провокират да работиш по-динамично. Като автор няма как да не се вглеждате и в публиката. Как се променя тя? Въпросът е и към двете ви. Според мен в съвременните сценични изкуства публиката става устойчива в смисъл, че тя повтаря и потретя
Но феновете стават доста... Консолидирани. Консолидирани даже, да. Но има още какво да се направи, но разбира се има и повече пространства. Топлоцентрала, което е столична община и една група от Акт Фестивал, които организираха това пространство, което май е така по-голямата сцена, единствена за сега, за съвременни изпълнителски изкуства. Но има и малки галерии, други алтернативни пространства. Хората започват да се ориентират и да намират и някакви по-скрити местенца. И мисля, че има някаква динамика. Ние само хубави неща казахме до тук. Чакай притеснително. От наша гледна точка, имайки възможността да следим развитието на публиката на антистатик за тези 17 години, мога да кажа, че да споделя вътрешен хумор. Първите години се шегувахме, че познаваме публиката си поименно. Тоест, наистина тя беше едно ядро, консолидирано точно така, но и доста малко. С течение на времето сме щастливи да видим нови и нови лица, хора, които не познаваме, хора, които са дошли специално за фестивала, но и такива, които са попаднали просто минавайки през около това пространство. Другото много важно нещо, което ни подкрепя, за да имаме нова публика, за да се развива танцовата сцена. Това са пространствата и не бива да подценяваме този факт, че около едно пространство се създава и публика. И ако преди време започнахме с Червената къща, след това ДНК, пространството за съвременен танц и перформанс, сега имаме Топлоцентрала, имаме сцена Дерида. Ход. Етюд. Етюд, разбира се. Да. Да. Надниквали сме с камера в етюд. Точно така, да. Това са отделни сърца на тази система, без които ние не можем да направим фестивал. И сме много благодарни на всички наши колеги и приятели, с които работим, за да ни домакинстват. Преди време, представяйки поредното събитие, провокирано от триеналето на сценичния плакат, се пошегувах, че то всъщност, съдейки по честотата на проявите, се е превърнало в ежедневие. Нова покана доказва, че шегата не е никаква шега, а чиста истина. Нещо повече. Сега става дума не за една, а за две изложби. Истината е, че изложбите са три в момента и готвим четвърта, но това е по силата на желанието на триеналето да върне пиетета към плаката, да върне вкуса към плаката и да накара и зрителите да се чувстват добре сред плакати, както и тези, които потенциалните възложители на плакати. През последните няколко месеца вече имахме два случая, в които ни потърсиха театрали с молба за връзка с плакатисти и вече имаме истински плакати към конкретни постановки. Това е сериозен пробив. Смятам, че това е много сериозен пробив. За последните 30 години това е сериозен пробив. Нека сега да надникнем в тези две, а може би и в третата изложба, за която не сме получили покана. Да, да. Ще започна от третата, тази без покана, защото тя има лукса да си е на естественото място на улицата. Върху фасадата на Музикалната академия, една от водещите ни колекции за тази година, а именно плаката и жените, е експонирана върху фасадата на Музикалната академия. И всъщност другата ни изложба е версията, нейната версия на тази улична колекция, версията за галерии. Тя беше представена в Министерство на културата в началото на годината, за която вие представихте колекцията. После гостува в забележителното пространство на Сливенския драматичен театър, където изглеждаше по друг начин, защото всяко пространство променя, трансформира изложбата и това я прави интересно. Отделно, че сменя публиката и това е нашия така порив и желанието ни да го правим периодично. Но важното е, че в толкова различни пространства плаката не е чужденец. Именно. Открихме третата версия, поредната трета изложба на същата тази колекция, този път в Общинската художествена галерия Карлово. Интересни работи се случват далеч от София, а ние ги пропускаме. Ето сега един повод
за една стъпка в обратна посока. И двете ни изложби са в случая извън София. Едната е в Карлово, другата в Прага. Изложбата в Карлово съвсем умишлено я открихме там, именно с идеята, че този проект, който получи подкрепа от Министерство на културата, нашата идея с професор Йонов беше той да стигне до колкото може повече галерии, по възможност в по-малки галерии, но винаги става дума за професионална среда, за място, в които те ще бъдат експонирани подобаващо. Карлово ни привлече по много причини. Това е един прекрасен град, с жив град, с хора, с млади хора, с всякакви, с публика. Но лично мен много ми допадна идеята, че там директорка е една много известна, активна визуална артистка, Пенка Минчева. Тя е от хората, които са свързани изконно с фестивала Процес Пространство и от неговите двигатели и близък сътрудник на Митко Грозданов във времето. Та от известно време, от една година, тя е директор на Карловската галерия. Междувременно прави много интересна резидентска програма, по-скоро арт кампус в село Дъбене. И въобще това е един активен, млад, талантлив човек, който силно се надявам да раздвижи. Самите знаем, има примери, когато се създаде смислен изложбен продукт, то хората отиват да го видят специално. И въобще в нашата прекрасна малка страна това въобще не е сложно. Хората да пътуват, да гледат изложбите на различни места, а и тези, които живеят извън София, естествено да имат достъп до неща, които са създадени. И не струва кой знае колко усилия да могат да бъдат пренесени на места. Да се заселим сега от Карлово към Прага. Общото между двете изложби е темата за жената, макар че така е съвсем формално. Слава Богу, в Прага участват и отбрани мъже. Говорим за едни от най-влиятелните световни плакатисти, които отвърнаха на поканата на Радослава Бор, която преди повече от половин година, заедно с една наша колега от Българския културен институт на Прага, Житка Зарубова. След успеха на една много интересна изложба, свързана, пак плакатна изложба с авторски плакати на Радослава, посветена на планетата и на нейното опазване, от този момент при свалянето на изложбата в Прага, те са решили, че плаката си заслужава да инициират акция, в която да личи смисъла на плаката като изкуството, което най-силно може да въздейства на аудиторията, като изкуството, което дори може да променя средата. И точно за това избират, че първата тема, която ще се спрат и ще бъде интерпретирана от плакатите, е именно правата, човешките права и в частност правата на жените. Добрата новина е, че след изложбата в нашия културен институт. Тук пак е важно да отбележим институционалната подкрепа. И това е смисъла и на нашите културни институции в чужбина. Именно такива проекти да подкрепят, в които има истински културен обмен. Това да събереш автори от 35 държави е наистина забележително постижение. Без съмнение, Българския културен институт в следващите две седмици ще бъде фокус на внимание, наистина световно внимание по отношение на колекцията, която е там. Та веднага след това изложбата ще бъде показана в фойето на една от най-престижните библиотеки в Прага, така че тя още два месеца ще остане в сърцето на този прекрасен европейски град и наистина благодарение на усилията на Радослава Бор. Това е пример за това как личният порив и желанието, защото тя това го прави без никакъв комерциален интерес, единствено с желанието да фокусират вниманието върху всевъзможните форми на нарушаване на правата на жената. Много са темите, които са в разговора ни с Людмила Дякова. Красивият киноалманах 2023, който държа в ръцете си. Нов брой на списание кино, което буквално застига излизането на алманаха, чиято премиера беше вчера. Наградите, ежегодните, Васил Гендов. Това е много сериозна тема. Така че започваме обаче от киноалманаха. Вторият киноалманах подбрал между своите корици
част от най-интересните публикации. Точно, абсолютно си прав. Естествено, че не всичко най-интересно успя да влезе, но поне се опитахме тематично да групираме така нещата, че да се добие представа и за това какво всъщност онлайн изданието представлява. Защото, освен за българско кино, неговото развитие, история, тенденции, се занимаваме и със световното кино и всички фестивали се отразяват в списанието. Но тук един сериозен акцент имат теоретичните разработки. Предполагам, ще се съгласиш с мен, че теория се чете по-трудно онлайн, така отколкото е на книжно издание. Особено за хората като мен, от нашето поколение, които все пак имат друго доверие на хартията. Не, и нивото на текстовете е такова, така че изисква повече внимание, въпреки че в интерес на истината колегите, които се занимават с висока теория, някак започнаха да променят малко стила си, да се опитват не да го доближат, но поне да го популяризират и за тези относително по-млади читатели, които само онлайн следят какво излиза. И тук има една много интересна статия на Владимир Игнатовски, на професор Игнатовски за Айзенщайн. А пък ако не ме лъже паметта, преди няколко години той беше удостоен с награда като най-добрия познавач на Айзенщайн, дали беше само за Източна Европа или за Европа изобщо. Така че това е много интересно. Друг много актуален текст е изкуственият интелект и авторските права. Да. Ние всички имаме и възражения, и съгласие за самия изкуствен интелект. Но това как ще се уреждат авторските права, когато той това много широко влезе? Това е нещо, което непременно ще прерасне в една конфликтна зона. Именно, и Мариана Лазарова много интересно анализира тази тема. Има много интересна монография на Тоест, то не е монография, си е студия на Катерина Ламбринова за независимото кино, още с учредяването на United Artists през 2019 година до ден днешен. И разбира се, внимание, също сериозен акцент е българското документално кино като отражение на действителността, като авторско отношение на творците, и сме представили текстове, които наистина показват нивото и в исторически план, и като съвременно светоусещане за документалното кино. Естествено, че много сериозно внимание има на фестивала Златна роза. Естествено, и годишното се събитие, което фокусира създаденото от киното ни. Сигурно не е било лесно на теб като главен редактор, който се стреми всеки брой онлайн да бъде интересен и привлекателен, да се извлече този екстракт от текстове. Ами, наистина не ни беше лесно, защото ние сме все пак екип и си мисля, че вече като за втори път го правим, наистина преодоляхме някои неща, които се увличахме при предишното издание 22-а година, но искам да кажа, че това да държим в ръцете си киноалманах вече втора година се дължи на помощта, на подкрепата, финансовата подкрепа на Национален фонд култура. Разбира се, и на Съюза на българските филмови дейци. Между другото, вече 79 години, може би, издание кино е издание на Съюза на филмовите дейци. А това, което е особено характерно тази година, Съюзът на филмовите дейци чества своята 90-та годишнина. И ние всъщност посветихме Алманах Кино 23 на 90 години от създаването на Съюза на българските филмови дейци. В тази посока ще минат и наградите за българско кино Васил Гендов. Ето, че направихме моста и към следващата тема, и той дойде съвсем естествено от Кино Алманаха към наградите. Ами, сега това, което е най-доброто, е, че в Дома на киното в продължение на 13 дни от 1 до 13 май се показват всички номинирани филми, анимационни, документални, игрални, късометражни, телевизионни. Тези прожекции са абсолютно с ход свободен. А аз съм свидетел, и то дълги години, в Солотурн, това малко швейцарско градче, където се провежда техния фестивал за национално кино, как хората от други градове си взимат отпуска и средят на огромни опашки, за да си купят билети и да видят какво се случва в швейцарското кино. То, верно, е хибридно. Това са немско, френско, италианско кино, но така или иначе швейцарско кино. Това, което се прави в България, че входа е свободен, също има голямо значение. И въпреки многото почивни дни сега
в началото на май. Поне на прожекциите, на които аз присъствах, залата беше почти пълна. Така че, когато националната телевизия покаже репортаж или предаването с наградите, много хора ще имат вече представа за тези наградени филми, ако не са ги гледали на голям екран. А пък знаеш, че документално, анимационно кино няма къде да се гледа. Трудно намира пътя си на голям екран и телевизионният си остава надеждното негово пространство. А да кажем все пак и кога ще бъде самата церемония? Тя на 16 май от 19.30 часа в Народния театър. Мисля, че това е най-подходящата зала за такъв тип събитие, защото това е най-големия фестивал в България. Златна роза има предимно към игралното внимание към игралното кино, златен ритон към документално и анимационно. Световният фестивал на анимацията естествено е само анимация. Така че това всичко да бъде обединено, освен това демократичния принцип, по който се номинират филмите. Всяка гилдия номинира по три филма от това, което е представено от продуцентите. И вече след това жури определя кой от тези три филма ще получи наградата. Наистина един принцип, който е максимално демократичен. Наистина е така. Което вече ни дава знак как да минем към новият брой на списание кино, защото вероятно той ще отрази или отразява нещо, което се е случило в последно време. Така е. Акцента в броя е отзвук от София Филмфест. Той свърши не отдавна. Интересни са материалите, които акцентират върху събития. Това са, освен обзорния текст, и внимание към Аки Каурисмак и Паднали листа на един наистина прекрасен филм. Съветвам нашите зрители да го видят. И аз се присъединявам към този съвет, абсолютно, защото филмът с простотата и изяществото си е наистина шедьовър, колкото и това да е дума лесно употребима, да, несправедливо, да, напоследък. Отделно от това има едно пространно интервю с Малгожата Шумовска, полската режисьорка, която получи награда Платиниум на ФИПРЕСИ. Това е много голяма награда. ФИПРЕСИ, ти знаеш, организацията на филмовите критици по света. И такава награда да се присъди на творец е много висок. Имаме един проект пак с подкрепата на Фонд Култура, кино и литература, в който именно се занимаваме с драматургията. Сега в този брой трима много сериозни автори, като професор Божидар Манов, професор Вера Найданова и още една по-млада наша колежка Ориета Антова, разглеждат двете версии на Козият рок и самия Хайтов, разбира се. А така че това е едно много сериозно внимание. Да, и във всеки брой имаме по 2-3 такива текста. Отделно от това, пак по този проект Кино и литература, нещо, което е съвсем ново, всеки брой публикуваме, обявили сме конкурс за кратки разкази до 10 страници, за автори до 35 години. И във всеки брой публикуваме по един такъв разказ, който жури избира от постъпилите, обикновено около 15-20 разказа. Не е малка реколтата. Добре. И даже бих казала, че повечето от тях са интересни, с понякога затруднение се спираме на един. А основната идея, когато селектираме всичките 12 разказа до края на годината, един от тях да предложим на вниманието на някой драматург да го развие като сценарий за било късометражен, било за пълнометражен филм. Следващите минути са за информация, която ще ви помогне да се ориентирате в културните предложения на идната седмица. Тази вечер на сцена Апостол Карамите в Народния театър Иван Вазов ще се играе стотното представление на Три високи жени от Едуард Олби. Постановката е на Стефан Спасов. Една от най-награждаваните пиеси на известният американски драматург представя три възрастови проекции на един женски образ – младост, зрелост и старост. Диалога между тях изплуват вечните въпроси – кои сме, какво искаме да разберем за себе си, защо и за какво са били усилията ни. За ролята си в този спектакъл голямата българска актриса Мария Стефанова беше удостоена с Кер за женска роля, а Нина Пашова – с сценография. Покана от галерия Арте. На 14 май ще бъде открита изложба «Двама» на професор Станислав Памукчиев. Тя е разказ за човешката близост и обвързаност, за съдбовно отреденото живеене с другия. Двама е биографията на душата и на нейната опаковка тялото, в резонансите на споделеност и в изпитанието на времето. Много лични, те
Тези картини защитават разбирането за изкуството не като интелектуална спекулация, а като усилие за сближаване, казва професор Памучиев. По екраните тръгва Звярат, научно-фантастична мелодрама на френският режисьор Бертран Бонело. Тази романтична и изпипана до последния детайл творба, изследваща купнежа, обсебването и екзистенциалния страх, действието се развива в три времеви отрязъка. В близкото бъдеще, доминирано от изкуствения интелект, емоциите са се превърнали в заплаха. Габриел решава да причисти ДНК-то си в машина, която ще я върне към предишните й животи и ще я избави от всякакви силни чувства. Тогава тя среща Луис и я завладява странното усещане, че го познава от цяла вечност. Филмът има няколко престижни награди и номинации, сред които и за Златен лъв от кинофестивала в Венеция. На 14 май на сцената на Народния театър Иван Вазов гостува Плевенския драматичен театър Иван Радоев с постановката «Човекът от Подолск» – пиеса от Дмитрий Данилов. Спектакъл-провокация, който ни кара да си зададем ред въпроси. Като живеем затворени в своя малък свят, виждаме го сив, скучен и потискащ, но дали причината за това не е в самите нас? Дали не сме изгубили способността да откриваме красивото около себе си и в хората до нас? Какво трябва да ни разтърси, за да прогледнем? Режисьор на представлението е Васил Василев. В 15-то издание на Международния фестивал на анимационният филм «Златен кукер Софи» ще видите специално избрани за конкурса 100 филма от 98 страни за всички възрасти. Майсторски класове, изложби, анимационни работилници за деца и възрастни и истински забавления. Очакваме ви в аулата на Натвис. Няма как да не е щастлива Надежда Славова, директор на фестивала Златен кукер. 15-то издание тече в момента и това е знак, че форумът вече се е утвърдил, че има много свои приятели, че е намерил мястото си в културната панорама на киното ни и на столицата. Традиционният въпрос, Наде, новото в тази годишното 15-то издание. Да. Ами, новото, освен много интересни и различни филми, различни от всяка година, тъй като това са филмите от последните две години, новото е 10 майсторски класа и анимационна работилница, които точно такива до сега не сме правили. Това само по себе си е внушително числото 10 майсторски класа. Заедно с анимационната работилница. 9 майсторски класа и една работилница. Но майсторските класове са много интересни темите и с много, много интересни хора. Общо взето това са едни от най-успелите български аниматори и илюстратори. Даже аз съм безкрайно щастлива, че и Росен Върбанов дойде от Лос-Анджелис, което е просто невероятно. Той има наградата Ейми. Един уникален аниматор. Петя Евлогиева, знаете, тя е любимката на, общо взето също на всички. Майя Бочева също. Темите специално са избирани до голяма степен много дълго време. Петя Евлогиева ще бъде стилизиране на персонаж и емоцията на световете. Знаете, нейните рисунки са изключително колоритни. Те са пленяващи още от първия момент. Димитър Димитров от първичния инстинкт до изкуствен интелект за големите трансформации в изкуството. И тема 2 – анимация, музика и сценарий в едно. Даже имаме изложба на Димитър Димитров от двата му последни филма. Това е в предверието пред аулата. На надфис Кръстю на Сарафов. Нека да допълним, за да може интересуващите се да ги видят. Много-много хубави пана, които са много големи, 100 на 70. И общо заето залата грейна, буквално от неговите неща. Новото е, че имаме и филми с изкуствен интелект направени, като това е един от филмите и на Димитър, но той филма го е направил с много малка намеса на изкуствения интелект. Той е вложил своя стил, той рисува отгоре, анимира отгоре, абсолютно променя нещата. Замислих се изведнъж за бързата скорост, която се променя всичко около нас и за знака, който полага този изкуствен интелект. Преди 15 години в първите издания на фестивала, които също сме отразявали с интерес, не само, че не се говореше, не ни минаваше през ум, че изкуственият интелект може да се намеси в създаването на анимация. Да. Така е. Въпреки, че имаме още един филм, който го сложихме в конкурсната програма,
Той няма да спечели награда, но той е сложен като съпоставка с другия филм, защото е много, много суров. Той е взети са наготови генерирани неща с някакъв сценарий, който не е толкова интересен, докато просто филма на Димитър е с много силна идея, много силни послания, много, много интересни стилове, нали, съответно от съответната епоха, дъщерята на художника. Майя Бочева, знаете, че тя прави едни страхотни приложения, приказки за деца с анимация. Тя също ще бъде. Книгите оживяват с анимация. Тя ще им покаже, нали, в нейния майсторски клас. Стефан Маринов ще покаже забавна стоп-моушен анимация за деца, ученици и възрастни. Стефан Маринов е преподавател в Националната гимназия по полиграфия и фотография. Това са наши дългогодишни партньори. Даже те тази година направиха 100 години на училището. И сега, даже току-що открихме фестивала, те изпълниха цялата зала в надпис с учениците от Националната гимназия по полиграфия и фотография. Много любопитни и даже имат няколко участия с техни филми. Много стойностни деца. Велислава Господинова също ще бъде. Тя е преподавател в Нов български университет. Анимацията в танца и танц в анимацията. Виждате темите. Много интересен е Юрий Секулов. За мен това е един уникален аниматор, който освен че рисува божествено, той работи, ползва всички възможни програми. Той е цар на програмите и той ги владее до съвършенство по един много красив, много естетичен и пластичен начин. Неговата тема е собственият анимационен проект от идеята до финала. На Росен Върбанов подробно за сториборда и сторибука в анимационния филм. Практиката и стандартите в Дисни и холивудските студия. Надя, да? 15 години следиш, усещаш, радваш се на това, което се случва на анимационния екран на фестивала. Как се променя анимацията? Като човек, който е толкова вътре, ври и кипи в това, което се случва, догонва го в неговата сегашност, ако може така да се каже. Как усещаш промените? Ами, промените са в... действително в много хубави посоки, защото тези техники, които се използват, те донасят много. Но те са един инструмент в ръката на мислещия художник и аниматор, когато той не си наима добра идея. И даже аз съзнателно ще направя и една кратка програма с два филма на нашия патрон Пройко Пройков, за да видят анимация, която е правена преди, която също е пленителна, която е правена на ръка. Знаете, на плаките съответно се директно се добавяше отзад една темперна боя с C200, нали, за да се залепи за плахата. Да, сигурно на аниматорите, които сега навлизат в професията си, това е ерата на Флинстоун. Да, абсолютно, но така хубаво звучат и в този момент филмите на Пройко, точно на Пройко, аз обожавам този аниматор и мога да ви кажа, че огромна част от хората, от аниматорите в нашата асоциация, Българска асоциация на независимите художници и аниматори, която носи името на Пройко, те са ученици на Пройко. И те до такава степен са попили всичко, което той ме преподавал и така са развили таланта си, че те са абсолютни състезатели. Невероятни са. Много си струва да, когато гледаш напред и правиш нови неща, да стъпиш и на старото, защото има много интересни неща. Със сигурност. Да. Със сигурност, понякога новото ни кара да си припомним прелестите на старото, да, и да погледнем към него с нови очи. Много симпатична и ефектна фигура има върху рекламните материали на фестивала. Кой е нейният автор? Ами, това е Доброслав Боб Живкович. Той така е невероятен. Ако си спомняте, на второто издание на фестивала в Фотосинтезис, ние направихме негова изложба с негови неща и във всички случаи в следващите години ще я повторим, защото той претърпя още по-голямо развитие. Той на практика тогава направи един плакат и ни го подари. Плаката беше едно тъмно, мрачно небе, една силно осветена земя и танцуващият кокер. Тук кокерът обаче е върху светло-синьо небе, бели облачета кръжат около него
и той прилива от живот. Ние сменихме фона, но с негово позволение, защото той е автор. На добър час, да са хубави срещите, които ще има в рамките на фестивала. Все така добре да съжителстват новото, изкуствен интелект и прекрасните творби на старите майстори. Нещо много важно искам да добавя, което е свързано с новото. Специален гост на фестивала е председателя на журито Мари Пако от Франция, която прави анимация върху чадъри. Това са стотици чадъри, даже тя до такава степен е овладяла нещата, защото тя е много силен, много интересен аниматор. Тя има много наградени филми. Още от 15 годишна прави филми. Когато се завърти този чадър, а те са с различни дизайни, така са направени, че при завъртането ти виждаш една движеща се материя, една магия, която се получава, и ние ще направим и един майсторски клас, работилница за рисуване, за правене на анимация върху чадъри. През седмицата се разделихме с Николай Нинов. Журналист, писател, пътешественик. Той имаше усет да открива необикновеното и да пише за него с необикновени думи. Избирам, да речем, няколко такива места, няколко светилища или светилищни комплекси, или скални манастири, или скални църкви, и гледам да са общо взето наблизо. Защото не си струва от София да се бие 400 км само за едно место, да се върне и другата събота. Да търсиш друго, което е близост. Тоест, един уикенд е достатъчен, за да се обиколят, да речем, 3-4 места, да се огледат добре, да се направи снимките. И при една предварителна подготовка това е достатъчно за един уикенд. Корицата на книгата пише, че са обиколени 180 обекта. Те ги има в индекс на края на книгата. Всъщност те са много повече. Те са 240, но реших да ги стегна до 180. Трябва да ти кажа, че имам поне за още една година ходене и това ще е сигурно продължението на книгата. Това е хубаво, че едната книга вече е в ръцете ми, на път към читателите, а другата вече е в главата на автора. Страхотни места има в България. Страхотни места, и целта на тази книга и моята цел е да кажа на всички, които са изкушени, разбира се, от това: хора, идва петък, обувайте маратонките и се прибирайте в неделя вечер. Това беше днешната рецепта за култура. В последните минути поглед към една интересна изложба, изложбата на рисуващите и пеещи артисти. Не случайно откриваме тази изложба още от създаването на галерия Финес. През всички тези години идеята и въобще желанието ми и мечтата ми е било това място да не е само галерия, да бъде едно културно средище, да побере в себе си и в своите салони всички изкуства, защото те не могат едно без друго. Живописта като сцена, предлагаща различни превъплъщения. Такова е усещането, което остава изложбата. Картините на деветимата автори влизат в цветен диалог помежду си. Диалог, в който има много провокации и импровизации. Без претенции, но с жив артистичен дух, изложбата припомня, че една от привлекателните страни на актьорското лице е неговата непредвидимост и способността му да изненадва. Ще пред мен лъжата не минава.
права. Нежелан съм и от други хитреци. В нашата ограда.